Спри да премисляш отново и отново е практическо руководство за справяне с прекомерното вглобяване в негативни мисли, стрес и тревожност. Авторът твърди, че прекомерното обмислене на безброй сценарии за бъдещето е често срещан проблем, който може да доведе до стрес, тревожност и депресия. Той дефинира това състояние, разглежда неговите причини и последствия и предлага възможности да определите дали премисляте твърде много. Представя различни стратегии за справяне с прекомерното мислене, дава упражнения и техники които ще ви улеснят в това да се върнете в настоящето и да избегнете зациклянето в миналото или в бъдещето. И всичко това ще ви помогне да живеете по-спокойно и щастливо. Книгата Спри да премисляш отново и отново е полезно ръководство за всеки, който иска да се справи с прекомерното мислене. Страниците и са изпълнени с информация и практически съвети, които могат да ви помогнат да подобрите качеството си на живота.